Did it? I said I feel invisible. Smetowski. It's 100 niggas in the spot. Wait. Лема дойде единствено заради наместване на Александър Люминов, но какво от това? Кила Лебон прави резултата 2-0. След попадението на Буба Картон Грава в уводяване на Кила Лебон, който стреля греда, дали топка, но какво от това? Кила Лебон прави... Keelan Lebon. Keelan Lebon отново отлична скорост от него срещу Лука Селина с този път. Първия пробив на Лебон, след това много дельсино, белан фибор, подаване с ръка Нюсин, той продолява Желев, продължава Лебон, центриране. Лебон. Лебон ще действа един на рим в наказателно поле. Лебон до аут линията. 50 минути до края. Левски бол и с много било бъде. Отличен пас от Кила Лебон. Наказателно поле Лебон. Кила Лебон. Без никакъв проблем през Пламен Кръчунов. Все още работа го достига Лебон. Наказателно поле пада на тревата. Тя се смяна на посоката паса. Това се изправя също Лебон. Лебон на 3. Иван Лебон. Лебон срещу Томашевич. За сега французина задържа двама в червено. Даване в кой наказателното поле. Заберое. Иван Лебон. Индивидуални действия, справи се с семилиячки. Ама футболисти на... Намери Серкан Мюсин, който търси Лебон. Лебон ще тръгне да се надиграва един на един, преминава през един футболист, отваря си възможност. Отворението на Кила Лебон е факт. Мартин Камон! Посочва бялата точка, ранни проблеми. Две години за последно. От Александър Цветков. Лебон не се нуждаеше от втора покана и без обработка, без грам. Колебание и замислене. Кила Лебон. Без посадно праща топката във вратата на Николай Михайлов. Центриране на Серкан. Топка за Кила Лебон. Берой се към пас. Бере не точно обаче. За пореден път зачистиха тези грешни подавания. От нападателите на Адам. На Лебон преминава през двама, подаване към Тунгара, шут! Кила Лебон, подаваме за Тунгара! Бързо и дава началото на контратака. Keelan Lebon справи се тук и продължава да печели метри. Keelan Lebon, много добър рейд от негова страна, там обаче е миловиячки. Още един, който ставя футболист зад гърба си. Keelan Lebon връща. Много рано приключва с тази атака. Keelan Lebon с поредия си стъкъл.
Ivanovića. Ja sad za to podavane na lavo. Tako je Keelan Lebon bio udar. Nešto kod prst porota čast često vizdatne, što se odnosi do istrije. Ste uspeli da nadbjega Bastunov i Keelan Lebon. Eto sega obače se получава nešto interesno. Няма за сада. Отбраната на Бероси справя Keelan Lebon. Как много настоятелен Валери Кирилов, когато спре с шпагат, Keelan Lebon продължава да владее. За всички изглежда ясно, че някой ден Станислав Генчев ще бъде обявен като постоянен старши треньор на Лудогорец. За момента няма потвърждение това да е факт. Може би е трудно да правим такива категоризации, но играта на Джон Дънъл е вероятно малчено положение за А до тогава дали домакините могат да измислят нещо по-интересно в атака. Това е Лебон. Той влиза в наказателно поле. Затваря си обаче Лука Лобка. Хитре. Фал. Върна към Лебон. Определено най-активния и... Красноречиво. Баро демач топката сега. Рейд от страна на Keelan Lebon. Справи станови. Продължава Лебон, това вече е невероятно. За атака на Аргут, бързо приключи Лебон в атака, много е бързо, преминава през трима. Лебон поставя под напрежение от Пабло Гарсия и Цветлин. Keelan Lebon бе фаулиран. Keelan Lebon, нарушение с Keelan Lebon. Върта Елян Стефанов, Васил Панайотов много бързо го застигна. Атака от лаво чрез Keelan Lebon. Той вече е в наказателното поле. Остро подаване на Лебон. Елян Стефанов, както се атака в зелено-бяло. Има ролята на по-изнесен фланга футболист. Отлично подава Keelan Lebon. Възможно за Тунгара. Феро е близо до още един гол. Чудесен завършиш удар от края Тунгара. 2-1. Ето това бе една много качествена атака в зелено. Най-добрият резултат с много фитове от страна на Keelan Lebon. Лебон. Много активен е Лебон. Целият мач. Сега влиза наказателното поле. Може да се удар. Лебон. Много лезо. Впада на тревата. Без да иска нарушение обаче тук Венцислав Бенгюзов. Няколко секунди по-късно обаче така. Се отвори по защитници пред тях. Красиви Тодор. На крилата са Ненов. Сирев напред е Дорен Бабунски. А Keelan Lebon бъде. Забележки към това, че той е по-важен от пълно този заради. Lebon. Продължава Lebon. Първи, втори, трети удар на Lebon. Над вратата на Lebon. Наказателен удар. Валери Христов с шут. А пък, както и през по-голямото част от първото време, Перо е тук от лаво. Keelan Lebon пада в наказателно. Топката гарантира, че отборът ще бъде по-опасен в атака. Lebon. Центриране на Lebon, Даниел. Lebon. На крилото е Lebon. Ето го неговия трибун. Бяло се справи с един и втори. Продължава на топка. Серкан Цветков, Lebon и пак Серкан. Това за Keelan Lebon, преследван от Валери Христов. Работа за Валери Христов. Те е хан бейсбол, който пацва в днешната вечер. Lebon, Серкан, може ли ви движение? Днес е към противника.
място. Ново подаване на Лало, където Лебон със сигурност пак ще покаже техника. Един на един. Остро подаване с Тима Нюрбър. Пак да се изпълнени. Лебон. Поема към наказателното поле. Keelan Lebon успява да намери Септио. Продължа да комбинира с Пабло Гарсия и да се стигне до изстрел за Черно море. Лебон. Хитър пас на Лебон, Александър Цветков. Лебон. Рязка смяна на посоката от Лебон и хубаво подаване. Wait. I said I feel invincible. It's 100 niggas in the spot. I'm a woman. It's 85.